Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg е тук при мен. Защо? Защото периодично се виждаме с него, но и защото започнаха фалшиви новини именно около войната между Израел и Хамас. За какво става въпрос? Здравей, добре дошъл. Здравей, Лора. Ами, всяка война води след себе си възможности за разпространение на какво ли не. В случая на нашата работа забелязваме, че множество видеа, картинки, някои от тях и в България, които ние сме проверили, стават популярни. То не е само тук, и в Европа, и навсякъде по света в момента се разпространяват такъв тип видеа. Ние сме се спрели на двете най-популярни и написахме за тях. Първото е за... Не знам дали си видяла. Едно клипче доста гледано. Стотици хиляди гледания има в български профили на деца, които са затворени в клетки. В доста неприятни условия се вижда от видеото и това видео се споделяше както с твърдения, че показва ето тук кадър. Да. Скрили сме лицата, разбира се, защото няма нужда да се виждат. И се твърдеше, че тия деца са имаше твърдение от двете страни, че хем са отвлечени от Хамас, други пък твърдяха, че са отвлечени от Израел. Съответно, това доста се споделя, защото действа емоционално. Това са деца затворени в клетки. Съответно, знаеш, колко пъти вече говорихме емоционално, когато въздействаш на аудиторията, тя го възприема доста по-лесно. Като чиста монета. Всъщност, първо ще кажа какви са фактите, после ще ти разкажа повече за дезинформацията. Нека да пробваме един сандвич на истината, му казваме ние, когато първо съобщаваме вярната информация и след това детайлите по разпространението. Всъщност това със сигурност единственото, което знаем, е, че видеото преди да започне настоящия конфликт между Израел и Хамас, което всъщност е и най-важната част от историята, защото се разпространява с твърдения, които твърдят, че се случва в момента или че са отвлечени вследствие което на... Което не е истина. Което не е просто, защото видеото е заснето от преди това. Знаем, този конфликт е отдавна и така нататък. И тук стигаме до задънената улица. Не само ние, а всякакви проверители на факти от света. Всъщност, откъде е това видео, никой не знае. Кога е заснето, никой не знае. С каква цел, какъв е контекста. И защото всичко останало около него е много неизвестно. Това е случаите, в които нещо става ужасно популярно. А всъщност за него... Нищо не се знае. В нещата, които се разпространяваха, ето тук съм извадил статуси, набързо ще ги минем. Това е неверния, който твърди, че всъщност става дума за събитие от сега, събитие, което се случва вследствие на конфликта. Но аз съм извадил само три примера. Повярвай ми, ужасно много се споделяше. Ужасяващо много и има стотици хиляди гледания. Сега това, което сигурно и ти забелязваш, че това видео е от TikTok. Мисля, че дори... Между другото, щях да го кажа преди малко, но реших да те изчакам. В България се разпространяваше основно в Facebook, тъй като това е най-популярната мрежа социална все още. Но имаше го и в TikTok, разбира се. Но в основата си, то основно беше там в TikTok. Това, което... Ето тук е скриншот, съм извадил. Проверителите на факти от Fake Reporter всъщност показват, че това е първо промоционално съдържание публикувано. Второ се вижда и 4 дни, че при 4 дни е публикувано, като тази публикация от 9. Тоест е поне от 5 октомври, а конфликта започва на 7. И тоест някой плаща, за да се разпространява активно тази информация. Те TikTok имат всякакви нови опции. Аз нямам TikTok, затова си сега... Включително вече TikTok са въвели и възможности за плащане на... да гледаш интервютата на Доналд Тръмп с господина водещ от Fox News, който напусна и сега е в Russia Today. Така че TikTok имат нови опции, включително и въпросът е, като видим този надпис, означава ли това, че за тази публикация е направено нещо, за да може тя да се споделя и да излиза на повече места? Доколкото TikTok
TikTok е собственост на китайска компания. В Китай е много затворена система. Можем да подозираме, че това е платено съдържание. Аха, добре. Тоест, да не можем да правим директна връзката с начина, по който се случва в Facebook. Можем, доколкото очевидно това е маркирано от TikTok като промоционално съдържание. Но тъй като тя е много затворена, всичко там е с една огромна звездичка, защото тя е вследствие на един ред на съществуване пазарен, икономически и като общество в Китай, в което, нали, прозрачността не им е най-важното. Така е. И съответно всичко там е много под условие, но да, би могло да се каже, че това най-малкото е подвеждало хората, че е промоционално съдържание, пък най-вероятно е и. Нали, в крайна сметка да не... Имаме доста още материал, през който да минем и да покажем на нашите зрители. Давай, няма да те прекъсвам вече, защото времето ни не е много. 4 минути. Минавам. Всъщност историята продължава с този човек, който твърди, че стои зад профила, публикувал клипа, този, дето го показахме с децата затворени в клетка. И той твърди, че е заснето преди това, че всъщност показва някакви там негови познати деца и че не бива хората да се подвеждат по това съдържание. Сега профила липсваше няколко дни, вероятно следствие на публикацията на този клип, TikTok го бяха свалили, след това този профил се появи, в него вече го нямаше това клипче, но се появи този нов клип, вече с заснет човек, който твърдеше, че той е автора. Но не само ние, виждаме в коментарите отдолу, всякакви проверители на факти се опитват да се свържат с него. Ние му писахме, той не ни отговорил до момента. Съответно, също не можем да потвърдим той ли е автор, защото в такава ситуация реално може си е качил някакво клипче, което си е намерил назад във времето и сега да опитва да набере популярност, например, да събере последователи. Самото клипче представя пет деца, затворени в клетка. В началото се чува някакъв детски глас, за който можем да подозираме, че от оригиналния файл, а като втори добавен звук. Добавен звук. TikTok е платформа, в която всеки потребител може да добавя към видеото си звук, както от платформата, така и музика, предоставена от платформата, може да ползваш и чужд звук, от чуждо клипче. В смисъл, ти качваш клипче, след това ти го харесвам звука, взимам ти го и отгоре си записвам нещо друго. Съответно, този добавен звук започва с мъжки глас, който говори на арабски и след това продължава в един смях. Проверители на факти от Палестина, които също са писали по въпроса, обясняват, че този звук е използван в множество клипчета хумористични назад в времето от юли 2023. Но той е добавен, тъй като TikTok позволява пък да провериш добавения звук и кои други клипове също имат този звук. Съответно, там идва тази информация. Но TikTok очевидно е популярен в Палестина и съответно този звук е бил вайрал, така казвам. Да. Имаме едно видео от Алжир, ако не се лъжа. Да стигнем до него. Защото... Иначе в клипа, тук се вижда, че има други клипове, в които този човек е в Газа. Другата тема, по която хората в детайли могат да прочитат на нашия сайт, е едно старо видео, което показва много зрелищни светлини, може да така леко в лошо качество и съответно изглеждат, може да се объркаш, че са бомби. Всъщност това е видео от Алжир, показва фойерверки и радост след футболен матч. Така че хора, не вярвайте на всяко видео, което изглежда така са едно военни действия. Просто хората се забавлявали и всъщност твърдението беше, че това е видео на израелска атака над Газа. Имаме още една тема, по която да сме внимателни и очите на 4. И ушите също. Да, интересното тук е хората, видеята и снимките тук. Да. Това е много отчетливо като разпространение на невярна информация. Ще бъде интересно да направим един прочит следващия път, като се видим с теб, за това еднакви ли са механизмите, по които се пропагандира и се работи с фалшивите новини сега в този конфликт, в цялата тази геополитическа картина в ивицата Газа, а спрямо и войната в Украина, защото от колко 2 години почти вече отразяваме войната в Украина? От 10 кремлската пропаганда залива Европа.
Еднакъв ли е механизма на работа? Има някакви прилики, но общо заето до момента по-скоро хващаме такъв тип видеа, които не можеш да установиш дали са целенасочено разпространени като дезинформационна кампания или просто някой се опитва да набере последователи и популярност. Както казах, Палестина TikTok е популярен. Това води след себе си хора, които искат да са популярни. Да са известни, да, така че не можем да знаем все още за целите. Но и другата разлика е, че тук няма отчетливо едната от двете страни да разпространява дезинформация, както е при Русия и Украина. Тоест, все още казваш, има разлика и не можем да ги... от двете страни можеш да срещнеш там неверни твърдения. Имам предвид като твърдения в социалните мрежи, не на национално. Да. Благодаря ти много. Надявам се, да е било интересно и за нашите зрители. Георги Марчев, заместник главен редактор на FactCheck.bg. Реклама не. Отиваме към новините, водещите теми от днешния ден. Гледаме и слушаме след това реклама и се връщаме обратно тук с останалите теми до 12.